sei tonta, mislim smo po sezonu. И тук имаше редовно изоставени минерални водички си вземат. Не там сладкишите. Една да ги беше забравила една вечер. Нали, един месец не мога ги взема. Е, тук тия малките педаращите в тази къста живееха, дето идваха и не притесня да ги гоних на спринт. Той е някак крадеца, вика, че той го е крал няколко пъти тук. Бил и той сервитьор с него и се богатял от измами. И той вика, аз мога го мраза и го няколко пъти го крадях, вика. Ето тук един път ден ни караха туркините, тук отседнаха. Кумши. Този път тротуарка обрасал. Сега ще видиш тази твоята фиони, е да мине оттатък, да не ни вижда. Това мине оттатък. Ми надигнала са и водата, а стопили са са ледничти. Много е някоя буря и изява. Ба, няма ни плажа тук. А тук как ловях риба. То тук много риба имаше. И аз не знам да работя с харпуна и голям смях беше. Дара една риба, другата са изплъзни. Не, виж къде се крият там. Тук правиха някакви тържества преди. Еба, плажа залят. Ме то откъде се влизаше за това плаж, бе, не откъде влизахме. Те циментирали даже това. Да. Еба. Да, те направо се домахме. Да. И тук е изоставен хотел, ама не сме влизали в него. Те са изринали пясъка. Да. Е, ние имаме клипове от този плаж. Имаме. И що са на този плаж? Де, я знам. Беше супер. Направо от хотелчето излизаме, тук е на него бърз плаж. Ми ти не мога ми обясниш към плажа, кои към плажа? Това е плажа, деца, къпи, ме ти казах. Ти не мога се сетиш. Ти не ми обясняш към кой плаж. Надолу. Къде е надолу? Това не мога да бъде. Магло, кой е хотел? Те много хотели ме. Ти не ми обясняваш кой е хотел. Не, ти не ми обясняваш. Ето го тук, нашия изоставен хотел. Ама утре ще правим филмче за в него. А, те го превзели нещо. Нещо има тук. Mm-hmm.
Този път хотел е Експерия ли беше? Ксения, Ксения. Би да не го оправят, ама. Като гледам, да. Аз тук съм поправил горе вратите. Тук някакви тигани живеят. Ще го оправят. Тук трябват милиони за толкова сел. О, те са направили паркинг тук. То тук беше запустяла. Запустяла работа беше. Тук беше треволяк. Ма много голям треволяк. И сега ще покажа в кои стаи сме живяли. Ма тезър. Ма то има някой тук. Е, тук Радослава в тази стая, аз в тая. По първата година живях тук отдолу, като беше много шега, после се качих в тази стая бях, е тук крайната. Ще се качим да видим, то си има някои обитатели, мисля. Вижте, тук поставите нещо. Да бе разтворено, като гледам. Не е заключено. И би да много напрадва тото и... Ние, че ми са възползвали. Да дойм да си легнем пак в същите стаи. Нещо са се опитвали да правят, ама... Мали... То не може да са влези тук. О, има котка. Много на риба мирише вътре. Не е цимент, камъчета. Абе, май връх Свети Илия беше.